Ого! Ей, какво става, хора, баба Колев? Кажи ти. Кажете здрасти, бе. Кажете. Здрасти. Здравейте. Това прекрасно видео е подкрепено от нашите партньори Pedigree. И пръчките Dentastix. Гришо много обича да ги папка и да има добра устна хигиена, нали, Гриша? Браво, бе, устно хигиенист. Я си покажи зъбите. Оф, връщаме се 7-8 години назад. Много, много, много болезнен клип. Аз съм леко притеснен. Имаме болезнени въпроси. Питат ни най-невъзможните животински въпроси и ако не отговорим, ни стрелят. Това е Яфо и Сисо. Това са въздушни пистолети, спокойно. Не правете това вкъщи, ама спокойно. Имаме три кръга, три типа трудности на въпросите и затова три оръжия. Първото ще бъде с пистолет. Това е с зелен газ, най-слабо. Второто ще бъде с една пушка, снайпер, която е с пружина на второ ниво. И третото ще е с пистолета, който е с на въздух и е най-удресилно. Мали! Да, ако не отговориш, ще стрелят. Това е правилото. Добре. Камъкновец хартия, кой ще е първи? Гриш, играй ти камъкновец. Хартия показа. Аз съм първи. Невъзможни въпроси. Welcome to Jackass. Аз знам, че няма да отговоря. Къде ще ме стреляш, обаче? Където си поискаш. Аз така ще стоя, обаче. Значи павката каза е тук в тази област, така че там. Добре, айде, давай. Първи въпрос. Носорозите имат рога, направени от какво? А. Кост. Б. Мускул. В. Коса. Коса. Правилно. Аз знам. Знам, че са или ногти, или коса. Това не го знае. Тарарара, черни очи. Колко време ленивецът смила храната си? А. Един ден. В. Една седмица. В. Две седмици. Той ако една седмица смили храната, ще умре. Един ден. Грешен отговор. Две седмици. Ай, две седмици! Майко! Така, добре. Готови ли сме? Вземи си. Как ти се струва най-слабо? Много е силно. Давай, следващия. Лемурите са местни само в една държава. Коя е тя? Австрия, Аржентина, Мадагаскар. Лемурите? Да. Е, Мадагаскар? Браво, браво. Ето, това са лесните въпроси, бе. Ма той е гледал Мадагаскар. I like to move it. Така, коя е единствената отровна змия в Обединеното кралство? Кралицата. Усойница. Усойница, пепелянка, събирач. Каква? Събирач. Събирач? Да. Какво събира тая? Чай сега, усойница от пепелянката. Тук има такива. Аз събирач не съм чувал. Оф. Понеже ме погледна малко странно, като кажа събирач, събирач ще каже. Правилен отговор. Да, той е такъв. Що гледаш така странно, я гледай нормално. Кой има най-дебелата козина от всеки бозайник? Морски видри, мечка, човек. Чакай сега, малко това може да е... Може да е трик. Може. Коя мечка? Защото има една мечка, която е гола. Е, не е гола. Не, морски видри. Морски видри. А, искаш ли някъде в краката или пак? Не, не, къде ти кажеш? Е, аз къде ти кажа, добре. Е, да. Първи въпрос. Възрастта на лъва може да се определи от неговата грива, нос, опашка. Грива. Ха, носа. Верно ли, бе? Ясно ли, че е грива, бе? Верно ли? Да. Тоф ли си? Оф, не. И да не си, пак ще стрелям. А ако искате да се завъртате, се сгръпи в газета. Готов ли се за втория? Кой бозайник има най-мощната захапка в света? Кит, лъв, хипопотам. Кит, лъв? Хипопотам. Хипопотам. Правилно. Спаси се, спаси се. А ти си по-голям женч от него, бе. Да, верно е. Е, сега като му стръмиш, няма кажа една дума. Айде да видим. Айде. Къде е единственото място по телата на кучетата, на което могат да се почат? Гръб, под краката, гуша. Гуша. Под краката. Къде, бе? Гриша, къде си потиш? О, не, о, но. А, боже, не съм. Айде, брат! Пазите, забравих, предпазите! Пазите, къде беш? В тук, в мекичката на хорел. Той каза там! Аз какво да направя?
Миннесота е незаконно да се дразни какъв тип животни. Скункс, мечка, куче. Да се дразни? Да. Скункс? Да. Пати как го... Леле! Това беше късмет, човек. Коя птица не може да се движи очните ябълки? Киви, сокол, сова. Аз знам верния отговор. Почи, бе! Не, бе, просто го знам. Не. Киви, сокол и? Сова. Значи сокол не е. Киви... Киви... Ще кажа сова. Правилно. Да, защото си мести главата. Това бяха първите по трудност въпроси. Сега следват вторите по трудност въпроси, които са с по-голямата пушка, по-мощната. Това ще я покажем. Да. Свой отговор, нямаш тук абава. Добре. В какви морски обитатели се срещат естествени перли? А в корали? Стриди. Стриди, бе, бате, какви корали, бе? Аз мислих, че за място. Аз мислих, че... Ако бях казал миди... Той е стриди. Добре, добре, значи няма проблем, защото ще я кажа миди. Аз се обърна. Не, да си на гърба боли повече, бе. Бате, мога да оцеля в гърба, не знам дали ще ти оцеля газа. Ако искаш, дай да пробваме, де. Бре, айде, така ще съм. О, майко! Сърцето! Без да искам! Как без да искаш? Фаталити! Колко въпроса са? Пак ли са пет? Пак са пет. Майко! Кое животно се счита за символ на Америка? Чакай сега. Ако кажа... Ако кажа едното, то може да е другото. Орел. Чита ми го. Защото може да е сокол. Лиши не, орел, не, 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 точно орел. Добре, точно орел. Ай, свободен отговор. Какъв цвят е кръвта на октопода? Какъв цвят е кръвта на октопода? Това е лесно, бе. Е, ти откъде знаеш? Си ли виждал октопод да кърви? Всеки ден. Лилава. Синя. Абе, Спонч Боб не си ли гледал, бе? Е, какво лилаво и синьо? Е, нали като мастило, бе? Да. Добре. Еми да, аз съм Делтония, аз го виждам лилаво. Не, честно. Готов ли си? Ако не. Искаш, мога в трътката да пробвам. Айде в трътка, давай. Ау! Оцели ми колана. Аз нямам колан, обаче тук. Верно ли? Да. Ама това е карма, защото лилавото и синото е близко. Как прилепите използват звука за намиране на плячка? Чакай. Това го знам. Я пак? Как прилепите използват звук за намиране на плячка? Тоест, физичното явление, което се случва, когато те използват звука. И те така се ориентират. Да, ама как се наричат? Този тип ориентация. Моля? Това време, не знам. Сега като кажете, кажете как е. Ехолокация, братле. Нямаш ехолокация. Ти ще така ли ще кажеш? Еми нямаш ехолокация. Ехолокация, като изфърляш ехото, ехо. Ехо. И се връща. Да, аз мислях, че ме питаш. Това беше в търтката, нали? Да! Дупето ми събира шупки. Айде, последния въпрос. Готов ли си? Не. Кое животно е с най-кратка бременност? Кое животно е с най-кратка бременност? Заек. Опосум. Опосум. Искаш и в прасета на кръка да те. О, не. Това беше третото по болка. Защото е така се беше такова тениската ни направи. Да, верно, да. Тениската спаси. Пое леко удар, да. Първи въпрос. Колко кости има акулата? Колко кости има акулата? Сериозно ли това трябва да е със свободен отговор? Да. 405. Нула. Естествено, че някакъв отговор нула. Що нула? Защото е направена само от хрущали. Айде. Вземи си. Оу! Та на същото място! Заклевам се! Аз за да ви е... Заклевам се! Айде, давай! Айде, колко кости има мравката? Коя е най-бързата птица в света, когато се гмурка в лов? Когато се гмурка? В лов. В лов? Да. Когато се гмурка да лови? Да лови. Ами, сокол. Правилен отговор. Сокол с китник, ама сокол. Както на него преживи орел, видя ли? Добре, че е... Как се нарича оплоденото яйце на птица? Оплодено яйце на птица. Да. Ако го кажеш, сигурно ще се сети. Казва се яйце. Как се казва? Дресинг. Дресинг! Дресинг се казва. Да, никой не съм го чувал. Това ви е сладко. За първи път го чувам това нещо, бърт. Не, аз газа не искам да ела. Където кажеш? Айде, коренчето ще пробвам. Чакай, чакай, ма не в пъпа, брат. Е, сега аз откъде дам къде ти е пъпа, той. Ето, виж. Добре, ще целя по-вляво.
Това май се счупи топчето. Да, с мочките ми! Ето, видя ли, че по-към коренчето? Меси! Между другото съм ти задал грешно въпроса. Я? Я го задай правил. Не е на птица, го стрелям. Не е на птица, е на пати. О, аз го знаех това. Каква е най-често срещаната команда за обучение на кучета? Най-честата. Чакай да си представя. Гришко, Гришко! На какво учиш? Дръж! Гришко, Гришко, стой! Стой или дръж? Дръж, ще кажа. Седни. Той даже го е направил, бе, бате! Седни, е дай, не бе, ти беше най-лесният въпрос, дето да... Да, това е много лесен, нали първо учиш се. Мога ли да натисна с пусъка? Ако искаш натисни, ето аз съм на такова, натисни го. Не, не, не! Той няма как да дръпнеш бъдето с пусъка, бе! Какъв е средният брой паяци на декар в зелени площи? В хиляди ли е? Средният брой на паяци? На декар в зелени площи. Декар. Това декар ли е? Колко яги брой? 100 хиляди. Половината. Точно половината. Върли ли? Ама аз разбрах на 2 декара. Това е абсурдно, брат. Кой е минал декар и е прибрил? О! Но, две. Добре, готов? Не. Бах, майката да има, братче. Абсурдно не. Той почна се изнервя. Това са цял ден. Това направо ми тръгна е така. Време е и за последния кръг, където са бързи въпроси. Имаме 10 секунди. Да. 10 секунди да отговорим на въпросите. 5 въпроса. Това е най-силното оръжие. Това е с въздух под налягане. Въздух под налягане, да, като мен. Аз съм въздух под налягане. То направо да си славам каска. Изброй 3 животни от Хари Потър. Старт. Това е сова. Лъв и тигър. Не знам, брат. Не съм чак толкова голям. Не си гледал Хари Потър ли? Не гледал съм, Змия, не съм. Мишка. Змия, мишка. Да, змия не се сетих, ама змия ще я сета. И тези змия ще се тигър. Еми, шо, има ли? Има. В света на Хари Потър 100% има. Искам доказателство в книгите J.K. Rowling. Лъв може да няма тигър. Вълк казах, не тигър. Тигър казах. Лъв и тигър казах, какъв вълк е. Той искал да каже... Вълк има, ако беше казал вълк. Просто като разделиш вълк на срички, се получава лъв и тигър. Добре, давай, стреляме. То няма. Давай. Майко мила. Аз си в кръка. Това е много неточно, бе. Ай, сега ще бъде много интересно. Много неточно. Аз чух, че стреля. Вика, що ми боли в кръка? Готов съм. Изброй 3 животни, които ги има на гербове. На гербове? Лъв, орел? Катерица. Да бе. Има ли? Що па да няма катерица? Вълк също, айде. Той ти свършиха секундите. Хубаво, ма няма ли катерица? 100% има катерица. Я напиши катерица герб. Мечка, няма, бъл. Брат. Добре, ай, стреле, то се е видяло. Айде, корупция, абсолютно, аз ще намеря катерица, ще направя, ще основа държава с герб на катерица. Моля, кака катерица? Моля, толкова. Те хората слагат мъжествени някакви корави животници, катеричка. Готов ли си? Готов съм. Ужас, леш. Помикаш, той е по-слаб ли е? Чакайте, тук вече, тук да не сме в театъра преиграли. Аз съм анимационен герой. Така, изброй 3 животни, които са отровни. Старт. Змия, тарантула и паяк. Браво. Чакай, такова скорпион. Имаше време. Аз мислях за скорпион и тарантула. Да, аз ни изобщо не съм гледах. И чак такъв, да. Да. Паяк и паяк. Браво. Аз си мислях за скорпион и викам тарантула. Не знам. Изброй 3 животни, които са митични. Старт. Кентавър, грифон и мишка рокер. Какво? Не, да. Да, изтек. Това е мишка рокер. Дракон, бе, брат. Кажи дракон. Къде? Не се сетих. Кажи еднорог. Айде. Давай, стреляй ме.
Аз пък няма да реагирам, защото съм много голям. Изброй три животни, които са приятел на човека. Старт. Куче, котка, мето всичко му е. Змия също е приятел на човек. Не. Даже докато спиш, питоницата мерят колко си дълъг. И какво? Три секунди. Няма пък. Аз си стоя на змия. Тя е домашен любимец. Няма да се смени мнението. Аз за мен не е верен този отговор. По принцип, змията е с тебе, защото я храниш, човек и кон. Да. И кучето е с тебе, защото. Мадри ще обича човек. Е, добре, ще коня обича. Също. Ама котката няма те обича. Да, котката, добре, ще обича. Ама змията също ме обича. Кон. Да, ама аз го казах, исках да си държа на моя. Ай, стрелите ме! Той без това ти е последен път. Да, да, няма проблеми, стрелите ме. Няма проблеми. Коментарите искам да ме защитите. Ха-ха, дупето! Това ще има някой в коментарите, дето има змия в тях, ще каже: о, моята змия, ние играем шах с нея. Много ясно. Ти изкушаш шах, шах, тя е много добър приятел. Изброй три животни, които се използват като емблема на марка автомобили. Ком? Ягуар и... Две. Една? Не знам. Край. Виж какво е гадно. Кон, ягуар, верно, трето, какво може да е? А, Овен, това на Рам. Да, Овен. Додж Рама. Айде. Готов? В каската. Абе, идиот! Ти тъпай се, бе! Перфектно, какво не те боли? Абе, човек, аз ти кам това, бе! Ми извади очите, майко! Ето, дали за това е това? Ако бяхме с само с очилата... Изброй три животни, които имат отрова. Старт. Змия, скорпион, паяк. Ема това е същия като моя. Не. Аз съм направил два подобни. Единия е отров... кои... три отровни, другото, които имат отрова. Айде ти! Айде ти! И така ще стреля. Абе, айде мес да кажеш номер си. Верно мес да кажеш мерси. Айде! Давай следващия. Изброй три животни, които са застрашени от изчезване. Носорог, слон и кит. Гаранция. Да, бе. За кит не съм сигурен. Ами 100% има кит, не виж колко е кит. Слоновете, нали, мрежат... Те вече от много време не е. Те може да са били затъпени. Ама чай сега, ти тази информация не си я проверил и тук кажеш, не е така. Ой, брат. Казах, че не съм сигурен. Сега абсолютно всяко едно животно е застрашено. Май има застрашени, да. Има някакви видове. Има. Син кит, не знам какъв кит. Изброй три животни, които могат да ходят на два крака старт. Кучета, котки, да ходят. Кучета, котки и... Приключи. Овца! Абе, бате, маймуна, бе, какво е? Маймуна, мечка, кенгуру. Куче на котки, овца. Тя мога да скочи да прави така. Овцата. Да, овца, брате, така с чаша кафе. Майко, къде бе? Ма това е неточно, бе, какво? Верно е неточно. Аз те целя съвсем на друго място, човек. Ще да остана без деца, ако не бях направил така. Айде, последния въпрос. Изброй три животни, които могат да бъдат яздени. Старт. Кон, магаре, камила. Браво. Спаси се. Благодарим, че гледах този клип и говорим на нашите партньори Педигри, които направиха този клип да бъде възможност. Да. Възможен. Започваме такава поредица, която... Какво? С такива по-тегви предизвикации, дете нас да ни боли. Да. Следващото какво ще е? Не, а следващото ще е с ток. Добре. Да, добре. Ще ни лови ток. Ако ви хареса този клип, дайте палче нагоре. Да, дайте за Гришко, дайте палче нагоре. Отдайте един коментар долу в коментарите и какво трябва, камбан? Виж как гледа пръчки. Той много обича пръчки. Аз бих една скапнал, тя мириш много хубаво. Няма ли да благодарите на човека, който, братле, ви цели това? Да, много благодарим на Яфо. Благодарим много на Яфо. Много благодарим, ако не бях... Ако не беше той, не знам какво щяхме да правим. Последвайте Яфо навсякъде. Долу в описанието са неговите профили. И пишете коментари дали искате да го стреляме. Си, със също.